Най-високият автомобилен път в света води до вулкана Оторунко в Боливия, на внушителните 5877 метра над морското равнище. Този маршрут, създаден за минната индустрия в началото на 20 век, днес е предизвикателство за смелите шофьори. На такава височина кислородът е рядкост, а двигателите губят мощност. Само най-опитните се осмеляват да се изправят пред височинната болест и суровите условия. Но наградата е невероятна, пътят минава през пустинни пейзажи, солени лагуни и геотермални извори, а гледката от върха е просто несравнима. Оторунко не е просто път, а символ на човешката смелост и адаптация в най-екстремните условия.